I get a cup. Получавам чаша. Today I have a cup in my hand with Bulgarian history. И днес тази чаша е с българската история. And I promise you I will be praying with you И аз ви обещавам, че ще се моля с вас. and praying for you. И ще се моля за вас. One day I was teaching in a church. Един ден преподавах в църква. It was a very conservative church. И тя беше много консервативна църква. And they asked me to come and to speak on human sexuality from the scriptures. И те ме молиха да дойда и да говоря за човешката сексуалност от писанията. I was pleased to do so. И аз за мен беше удоволствие да го And I направя. wrote the word sex on the whiteboard. И аз написах думата секс на бялата дъска. But my pen broke. Но по някакъв начин фломастера спря и аз излязох навънка. And as I came in, И като се върна, the janitor was erasing the word. чистаче просто бързо триеше думата от дъската. Who wrote that dirty И word? питах, кой написа тази мръсна дума на дъската? I did not tell him it was И me. аз не си признах, че съм аз. Because that's what we think. Защото това, което си мислим And ние. that's what the world has taught us. И това е, което светът ни е научил. And yet the scriptures we love Но въпреки това, писанието, което ние харесваме и tell обичаме, us that sex is God's idea. казват ни, че всъщност сексът е Божий дизайн. Бог го е направил. But where did that come from? Но откъде идва това тогава? Why? Защо? I want to share with you the foundation. Искам да споделя с вас основата. Because if we're going to reach the clients, Защото ако искаме да достигнем клиентите на тези then we човешкия need to трафик, rethink why it is they do what they do. трябва да преосмислим защо правят това, което правят. To those who propagate human trafficking, Тези, които насърчават за човешки трафик, they need power. на тях им трябва сила. They need to know the power of God Те трябва да знаят, че Божията сила that's и going to власт deal with them. ще се справи с тях. We need the power of government, На нас ни трябва силата на and we правителството, need the властта на power правителството. of our community unity. Също така ни трябва властта и силата на нашата общност и като общества. That's finally what happened with Capone. И това е, което в крайна сметка се случи с семейството All Капон. of his benevolence, В цялото им and the благодеяние community turned on him. и се обърна срещу тях. And when the people united, И когато хората се обединиха, it didn't take much. не отне много време. When it comes to the prostitutes Когато става въпрос за проститутки or these young victims, или жертви, we need a government that understands that they are victims and not criminals, ние трябва да помогнем на правителството да разбере, че те са жертви, а не престъпници. and to have the right programs to release them. И да се подготвят подходящи програми, за да се освободят. But to the clients, Но за клиентите we need to change their thinking. трябва да променим техния начин на мислене. Because without clients, Защото без клиенти there is no prostitution. няма да има проституция. Without pornography, Без порнография there isn't a lot of interest in child porn. няма да има изобщо, няма да има голям интерес в детското порно. And so it goes. И такива други. So this is only part of the solution. Това е само част от разрешението на проблема. It's not all of it, as you know. Но това не е цялото, както All of знаете. our traditions believe that God is one. Всички наши вероизповедания вярват, че Бог е един. In the Hebrew text, В еврейския текст it says, се казва Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Адонай Елохейно, Адонай... Господ нашия Бог е един Бог. Adonai Echad, He is Адонай one. Ехад е един. Ехад. In the Quran, В Корана Echad. Ехад. We hold on to that. Тоест ние се държим за това. Those in the Jewish community would wear it on their foreheads and В on еврейската their wrists. общност на челото и на китките, In the midst of all that is offered to humanity, че всичко, което е предложено на човешкия род, the God of sex, е Богът на секса, the God of money, Богът на the парите, God of power, Богът на силата, the God of anger, Богът на гнева. all the offerings. Всички тези There приношения, is only one God. но има само един Бог. Amen? Нали така, ами? Only one God. Само един Бог е. And out of that understanding От това разбиране за Бога comes our understanding of human sexuality. идва нашето разбиране за човешката сексуалност. There was a distorted understanding Имало throughout е history изкривяване на разбирането в историята, that our sexuality is separated from our spirituality. че нашата сексуалност е отделна от нашата духовност. Because the cults Защото сектите и култовете abused
са злоупотребили с това. But what God creates, Но това, което Бог е създал, man always abuses. хората винаги злоупотребяват. God creates a world, Бог създава света, we abuse it. ние го God злоупотребяваме. creates us Бог създава нас with intellect, с ум, интелект and we abuse. и ние съответно го злоупотребяваме. God creates us with emotion, Бог ни създава с and we емоции abuse. и ние ги злоупотребяваме. God gave us a will to Бог ни е choose, дал воля да избираме and we choose the wrong thing. и ние избираме грешните It's неща. the nature of sinful man. Това е природата на грешния човек. And because of that, we think that somehow we can't get back to the design. И по някакъв начин, поради това си мислим, че ние не можем да се върнем обратно до начина, както But се създава. God is one. Но Бог е един. And in marriage, И в брака we are one. ние сме едно. Two entities Две същности have become one. стават една. Echad, Ехад. the same word. Съща дума. And the problem is we have a distorted understanding of that. И проблема обаче, че имаме изкривено разбиране за това. That we were made for oneness. Че ние сме направени за единство. Even those that have chosen singleness. Независимо, че сме избрали единност, The, да бъдем the scriptures talk about their oneness in service. Словото говори за това, че сме единни в службата. So it's not just marriage. Това не се отнася само за брака. I believe Аз вярвам, that we're not married in heaven. че няма да има женени в небето. That marriage is an example Че бракът е пример of the oneness of God. за единство на Бога. Some traditions believe we're married in heaven. Някои традиции вярват, че ще бъдем And yet женени it в doesn't небето. still distort our oneness, our understanding of the Но oneness въпреки of God. това не изкривява нашето разбиране за единство на Бога. And the problem is we misunderstand this word covenant. И проблема е, че ние неправилно разбираме тази дума завет, Found in all our traditions. която се намира във всички от нашите That традиции. marriage is a covenant. Бракът е завет. In the Jewish Christian scriptures, В юдео-християнските писания the prophet Malachi said пророк Малахия казва, that she is your wife by covenant. че тя е твоя жена по завет. Katabari, Катабарит. in the Quran, the covenant word. Как е думата за завет в Корана? Китаб. Yeah, katabari means to cut. Катав означава да разрежеш. To cut an agreement. Един вид да се разреже, да има съгласие. That's the Akkadian, and the root word of that means to Акадската divide. дума означава да се раздели, да се разцепи. And that's exactly what we understand in marriage. И това е, което разбираме в брака. That marriage is a binding covenant. Че бракът е един обвързващ завет. Jesus said, what God has put together, Исус каза, това, което Бог е събрал, that no man separate. никой човек не трябва да разделя. But here's the understanding Но това е разбирането from all of our traditions, от всички наши традиции и вероизповедания. is that it is a binding covenant Че това е един задължаващ завет, that is ratified by sexual union. който всъщност е подписан и одобрен от сексуалното единство. So in all of our histories, Така че в историята на всеки един от нас, the man мъжът united with the woman, се съединява с жената having said vows or covenants, и те дават обет, завет, consummated the marriage след това консумират брака, by sexual union. като имат сексуално единство. Why? Защо? It's an awfully strange thing. И това е доста странно нещо. But it's the signature Но това е подписът on the contract. на този договор. Don't miss that. Не пропускайте това. Не разбирайте правилно. Не го разбирайте грешно. I believe that God made a covenant with Noah, Аз вярвам, че Бог е направил завет с Ной. that he would never again destroy the world by water. Че никога отново няма да разруши земята And guess what земята he с вода. И какво направи той? He ratified the covenant Той подписа този завет with a katabari с този катаварит, by cutting the sky като разряза небето with a rainbow. с дъгата. And then he said, И тогава казва, look at it often често го гледайте, and гледайте remember my дъгата. faithfulness. И си спомните за моята вярност. Remember my mercy, Помнете моята because милост. God is merciful. Защото Бог е милостив. And so that's the remembrance. И това е напомнене. Да си спомняме. The cutting of the sky with a rainbow. Разрязването на небето с дъгата. But then God Но тогава Бог made a covenant with Abraham. направи договор, завет с Ной. С Авраам. And we believe he cut animal parts in half. И ние виждаме, че той разделя And едно животно на God две. once again walked between the parts. И Бог отново минава между частите. And he made a covenant И той прави завет. and said, remember. И казва, запомни. But then God said that marriage is a covenant. Но тогава Бог казва, бракът е завет.
So where's the cutting? Тогава къде е това разделяне? Ladies and gentlemen, Разцепване. Дами и I господа, say this without shame. казвам това без срам. God made the human male Бог прави мъжът човек to cut да пробива, To pierce. да пробива. the human female Човекът жена. as a symbol of the covenant. Като символ на завета. And it says in the Bible И се казва в Библията, that there is to be regular celebration of the covenant, че трябва да има редовно празнуване на този завет. not just for consummation, А не само да се консумира брак и край, but for celebration. но да го As празнуваме. we look at rainbow and celebrate the faithfulness of God. Като гледаме дъгата, ние празнуваме и се радваме на Божията So, вярност. so couples who have made covenant Така че тези двойки, които са направили and завет said vows и са дали своите обети, are to continually engage in sexual union. трябва постоянно да са в сексуално единство. It's like pulling out your marriage contract. Това е все едно да се извади вашият брачен договор и да се погледне, But there is an enemy of covenant, но естествено има и враг на завета. Satan, Сатана, the devil. дяволът. And his name in Greek И неговото име на гръцки is diabolos. е диаболос. The word dia means through. Дия означава през. Balo means to throw. Пало означава хвърлям. He cuts through oneness. Той прерязва единството. He hates the oneness of God. Той мрази единство на Бога. He hates the oneness in marriage. Той мрази единство в брака. What is the sin that divides a marriage vow? Кой е този грях, който разделя нашите брачни завети? What is the one sin in our tradition Кой е този грях в нашите традиции, that most quickly severs the relationship? който най-бързо поглъща взаимоотношенията в But брака? adultery. И това е прелюбодейството. The divider. И това всъщност е разделяне. And it is happening. И това се случва. Now, in the mathematics В математиката, of premarital sex, предбрачния секс, 1 plus 1 1 плюс 1 equals 2. е равно на 2. And God didn't design us for two. Но Бог не го е направил да бъде 2. And the mathematics of premarital sex with many В предбрачната секс с много, we need to remind them that they weren't designed for that. трябва да си напомним, че те не са направени с тази цел. Because God is one. Защото Бог е един. And we need to bombard people with the reality of the oneness И of ние God. трябва постоянно да бомбардираме хората с разбирането за действителността на единността. Telling young people that they'll just get a disease doesn't work. Да казваме на младите хора, че просто ще се заразят с някоя болест, не работи. They have a 5% chance of getting a sexually transmitted disease. Те имат 5% да получат полово предаваема болест. Those are good odds for a teenager. И за тях това е много добър процент, така че те е много анонимно. They have a 7% chance of getting pregnant. И има 7% шанс да забременеят. Those are great odds for a teenager. И това е страхотно, много лош такова процент. If you take 2 meatballs Ако вземете две тюфтета and put poison in one, и сложите отрова в едното, most teenagers повечето тинейджери will take the risk. ще рискуват. And you're going to scare them with 5 or 7% odds? И вие ще ги изплашите при 5-7% случай, че Not може да in се this случи. generation. Не и в това поколение. We need to remind them of who they were designed to be. Трябва да им напомним как са били We направени start at the core. и да започнем So от what is ядрото. sex education in the home? И какво е сексуалното обучение в дома? It begins with an understanding of the oneness of God. То започва с разбирането на единството на Бога, Not biological protection. а не биологическа защита. The oneness of God. Единството на Бога. And who they are. И кои са те? And have parents who are walking in oneness with God. И да имат родители, които ходят в единство на Бога, And are proclaiming the oneness of God. които говорят за единство на Бога, Which bombards the divider. които всъщност нападат и да атакуват този, And който you may think I разделя. am naive. Може да си мисли, че аз съм You may наивен, think I'm just a theorist. и може да си мисли, че само съм теоретик. I've been a pastor for 40 years. Бил съм пастир 40 години. I didn't get this gray hair from theory. И тази сива коса и брада не ми е от теория само. It works. Тя работи, това работи. Because young people want to know why they're here. Защото младежите искат да знаят защо са тук. And out of the wealth of purpose,
И каква е целта in this postmodern Смисъл. generation на това постмодерно поколение? comes spiritual success И тогава идва духовния успех. if they understand. Ако те разберат. Now go back. И нека да се върнем. Because you and I know that when adultery occurs, Защото вие и аз знаем, че когато има it прелюбодейство, severs the covenant. това всъщност нарушава завета. Didn't say it severs the marriage. Това не означава, че това нарушава брака, в смисъл, че като истина. You must make a theological distinction between covenant and marriage. Трябва да има богословско разграничаване между завет и брак. Even if your tradition does not allow for divorce, Независимо дали традицията позволява или не развода, or you live in a country that is illegal to get divorced, ако живеете в страна, където е забранен разводът, there's still a covenant broken. но въпреки това този завет е разрушен. I hate divorce. Аз мразя You'll never hear out of my mouth, get a divorce. аз мразя разводите и никой няма да чуете от моята уста, разведи се. But when adultery occurs, Но когато се случи прелюбодейство, there needs to be a renewing of their understanding. прелюбодейство или изневяра, добре. Когато има изневяра, трябва да има възстановяване. And in all of our И traditions, във всички наши we традиции need to remind the pastors and the leaders трябва да напомня на пастирите и that водачите, when adultery occurs, когато има изневяра, we've got to take them back to the fundamentals of the oneness of God. трябва да ги върнем към основата на единството на Бога. И аз That they вярвам, need to смятам, renew their vows. аз смятам, че те трябва да подновят техните обети. I find that throughout the scriptures that I love. И аз го откривам в писанието, което обичам. It's not enough to just be sorry, Не е достатъчно само да съжалявам, because this is a different sin. защото това е различен грях. And isn't it curious И е любопитно, that the Bible че speaks Библията of говори adultery за прелюбодейството или изневярата as different from other sins? като различен от другите грехове. Now, my tradition Според моята традиция doesn't have mortal and venial sin. имаме смъртни и несмъртни грехове. Your tradition does. Във вашата традиция го има. Your tradition has the 8, Във вашата традиция има 8 and one of them is adultery. 8 смъртни греха ли са But прилагат? even in the New Testament, Но дори и в Стария завет, in the New в Новия Testament, завет, he says every other sin is outside the body. той казва, всеки друг грях е извън тялото. There's something different about sexual sin. Има нещо различно в сексуалния And грех. it makes sense И има смисъл, because it breaks a covenant. защото той нарушава заветът. And the very thing that we exist for, И нещо, заради което to съществуваме, declare the oneness of God. да декларираме и да обявим единствеността на Бога, And in the illustration in marriage, което се илюстрира в брака, is violated. е нарушено. And I think that's why God takes it so seriously. И аз мисля, че това е причината, поради която Бог много сериозно се And отнася. I don't know about this world here, И не знам за този свят тук, but in my world, но в моя свят we treat it like it's not important. ние го третираме като нещо маловажно. It's like every other sin, Той е като, според нас, той е като другите грехове. and it's not. Но той не е. My father was an adulterer. Моят баща изневеряваше. His father was an adulterer. Неговия баща също беше. It was all прелюбодеец. around my family. И това е из цялата ми семейство. And I have seen the destruction. И аз съм виждал разрушението, което носи. I've seen the devastation. И виждам и унищожението. Don't tell me Не ми it's казвайте, not different. че не е различен. But then also, I believe Но също така аз мисля, that people have forgotten that this хората са забравили, че това, sex сексът, is a form of worship. е форма на поклонение към Бог. If I were ask you to worship for the next minute, Ако ви помоля да се покланяте на Бога през следващата минута, you might recite scripture, може да цитирате писанието, you might sing, може да you пеете, might pray. може да се молите. Because what is worship? Защото какво е It поклонението is на Бога? anything that declares who God is. Това е всяко нещо, което обявява какво е Бог. So if I sing God is one, Ако аз пея, че Бог е един, can that be a form of worship? това може ли да е вид поклонение? If I recite scripture that God is one, can that be a form of Ако worship? цитирам писанията, че Бог е един, това също може ли да бъде вид поклонение? So why aren't we teaching people Защо ние учим хората, that in the marriage covenant, че в брачния завет, the fruit of that is sexual union, плодът на което е сексуално единство, and their sexual activity и тази сексуална дейност can be a form of worship? може да бъде вид поклонение. Is it always a form? Това винаги ли е форма на Of course поклонение? Разбира се, че не. Every time I sing, it's not worship. Не винаги, когато пея, е поклонение. Every time I read something, it's not worship. Не винаги, когато чета нещо, е поклонение, But it can be. но може да And бъде. that's what's different И това е разликата
about people who are not in marriage covenant. За хората, които не са в брачен завет. Because outside of covenantal vows, Защото извън брачните there обети, can never be worship. то сексуалните взаимоотношения никога не могат да бъдат And поклонени. here's what's happening in America, and it's spreading to Europe. И ето какво се случва в Америка, което се разпространява из Европа също. Young people start dating. Младежите започват да се срещат. In Italy, they start getting engaged. В Италия те са сгодени. 5, 8, 10 years. 5, 8, 10 години. Because the Italians want to spend $20,000 on a stupid wedding. Защото италианците искат да похарчат $20,000 за една глупава, каза той, сватба. You didn't say stupid though. I said it. Oh, did you? I'm trying to translate. And they're living together because they say, well, we made engagement vows. И те живеят заедно на съпружески начала, защото казаха, ние вече сме дали своите годежни обети. It's not the same. Но то не е същото. In the Jewish tradition, И еврейска традиция, if you're not under the huppah, ако не сте под хупа, all right, if in our traditions, а в нашата традиция, if it's not done properly, ако не е направено you правилно, don't get to stand up on a mountain не е нужно да стоиш на and say, I планина just love this girl, I think I'll have sex with her. и да кажеш, аз обичам тази жена, аз And it искам да is имам секс с happening нея. all over. Това се случва по целия свят. And then the moment they're done with her, И когато вече има they омръзнала, they'd say, oh, well, we were just engaged. и те казват, ами ние просто бяхме Is that сгодени. happening here? Това случва ли се тук? Нито се сгодяват, нито се So they engage here. They don't engage here. They don't engage? Even. They just do it. I know. So, it's a form of worship in marriage. Това е вид поклонение в брака. The other thing that's happening in my world Друго нещо, което се случва в моя свят, is that husbands are saying, че мъжете oh казват, yes, съпружите, that's the wife of my youth, се казва, да, това е жената на моята but младост. God wants me to be happy, Но Бог иска аз да съм щастлив, so I have this woman over here. така че аз имам тази жена. The woman of my own. Here too. И при вас е така, нали? We've got to take them back to the holiness. Трябва да ги върнем отново към But here's светостта. the problem. Но ето го проблема. The cults Култовете have taken what we believe about the oneness of God са взели това, което ние вярваме в единството на Бога and the interrelationship и в взаимоотношенията of sex and theology на сексът и богословието and distorted it. и те са го изкривили. That was ancient Rome. И това е древният Рим. Come worship. Елате, покланяйте се. Here, take my naked body. Ето, вземете моето голо тяло. And we're rapidly becoming like ancient Rome. И ние бързо ставаме като древният Рим. So the danger has become Така the че- people that think that sex is the only form of worship. Така че проблема става, че сексът става, сексуалните взаимоотношения стават като единственото действие на поклонение. And we're in trouble. И ние имаме сериозен проблем. Pornography, absolutely rampant. И порнографията се шири по целия свят. Does anybody want to guess how many pornographic emails were sent out today? Някой иска ли да предположи колко порнографски имейла са изпратени днес? Just today. Само днес. How many? Колко според вас? Предположете. I know the latest figure. Знам последните числа. Дайте. 2.5 2.5 милиарда. billion Милиарда. today. Днес, само днес. We're in crisis. Ние сме в сериозен проблем и In криза. 5 years, След 5 години they are expecting holographic pornography. те очакват холографска порнография. Тоест, That means- it's 3D, That you will be able to put on an apparatus, че вие може да сложите някакъв апарат and there in your living room, и вие сте във вашия you хол. will see literal И bodies, вие ще видите буквално and тела, you will get to participate. с които може да взаимодействате. They have the technology. Има технологията вече я има. It's just too expensive for the public. Просто за сега е доста скъпа за масова употреба. Now, I'm not going to write a book about that Няма да пиша книга за това, because I don't have to, защото не трябва. because the books are already written. Защото вече има написани If книги. we go back to what we understand about Ако се the върнем oneness of God, към това, което разбираме за единство на Бога. and we're not teaching it. И ние обаче не го преподаваме, не го учим. And if I had time, I would take you to the understanding И ако имах време, щях да ви преведа през разбирането about procreative oneness. за тази, която, за единство за размножаване.
Why did God make us to where not only are we in covenantal oneness, Защо Бог ни вкарва не само в заветния единство, but we make babies in the process? но в този процес се раждат бебета. How many do you have children? Колко от вас имате деца? You all know how that happened, don't you? И вие знаете как се случва това, нали? It could have been we just get married, Можеше да бъде, ако като се you оженим, put the wedding ring on, като си сложим сватбения you пръст, turn it 3 times, 3 пъти като го and превъртим, she's и pregnant. тя вече е бременна. Why did God add covenantal oneness Защо Бог добавя към заветната единство as a means to being fruitful and и multiply? това да бъде средство за това да бъдем плодоносни, да се умножаваме? Because he wanted to see them linked. Защото Той иска да бъдат свързани. Amazing. Изумително. But the purpose of sex is not just for making babies. Но целта на секса не е само да се раждат деца. And we have a problem in America, И имаме проблем в Америка. and it's coming to Europe. И той идва при вас в Европа. It's kind of like killer bees. You know? Това са като тези пчели убийци. And that is movements of women's groups saying that the only purpose for sex И това са групи от жени, които казват, че единствената цел на секса is making babies. е да имат бебета. Part of the problem Част от проблема is theologians е, че who богослови, have suggested that sex които казват, че is сексът the bitter fruit е горчивият плод of sinful mankind на грехопадението, на греховния and човек, not the creative gift of God. а не този творчески дар на Бога. And it's happened in some of our И traditions. това се случва в някои от нашите традиции. Augustine, Августин others. и други. But that's not God's design. Но това не е как Бог е направил нещата. I could talk about physical oneness, Мога да говоря за физическо единство, emotional oneness, емоционално единство, and spiritual oneness. духовно единство. Because men and women are different physically. They're different emotionally. Защото мъжете и жените са различни физически, емоционално, But God didn't design us to understand each other. но Бог не ни е създал да се разбираме един друг. He brought one thing in to connect us, Той е донесъл нещо, което да ни свързва. and that's our spiritual oneness. И това е нашето духовно единство. And that's the link. И това е връзка. And that's what's not being taught. И това е, което не се преподава. And I challenge you in these issues. И аз ви предизвиквам върху тези And неща. of course, И разбира се, we need to be reminding people, и ние трябва да събираме хората. even in marriage, Дори и в брака, in the oneness of covenant, в тази единство на брака, на завета, that God also designed sexual union където Бог също така е предвидил и сексуално единство, to be fun. и то да бъде забавно, в смисъл, че да And бъде if we don't удоволствие. start teaching this, И ако ние не почнем да го учим, then they're going to go somewhere else. тогава те ще отидат да го научат някъде другаде. And the scriptures that I love И писанията, които аз обичам, remind me of the joy of union. ми напомнят за удоволствието и за радостта от това единство. In the midst of the sacredness В тази and свещеност the covenantal oneness и в тази заветна единност comes also a God who loves to have us enjoy what he gave us. има Бог, който се наслаждава ние да се радваме на това, което Той ни е Well, дал. I look at that clock. И аз, гледайки този It's часовник, telling me I'm done, ми казва, че аз трябва да свърша. except to say one thing. Искам да ви кажа само още едно нещо. I'm sure that you may have some disagreement with me, Аз съм сигурен, че сигурно имате някои несъгласия, but I come with one heart, но аз идвам с едно сърце. and that is that I'm concerned about this country. И това е, че аз съм загрижен за тази страна. I'm concerned about my world. Аз съм загрижен за моя свят. Wrestle through this together. И нека да се борим заедно в това. But go back to the standard. Да се върнем към стандартите. And if we keep moving the standards, И ако продължаваме да движим стандартите, да ги местим, the relativism that is going on in our world, това... the relativism релативизмът, който е в нашия свят, is destroying us. ни разрушава. Let's go back to the standard. Нека да се върнем към стандарта. God is one. Бог е един. God bless you. Thank you. Бог да ви благослови. Благодаря.